Здравейте, скъпи приятели! От отдавна не съм записвала видео, не съм се включвала. Поводът, по който се включвам, е това, че тези дни бях бясна, бях срината, как да кажа, психически. От неделя, днеска съм малко по-добре, заради гаврата, която си направиха мизерните продажници в нашата страна с купения вод, с продалите гласа си за 50 евро или 50 лева там, или дори имаше гласове, които са купувани в Чехия за по 500 евро гласа. И също с гаврата с гласовете на величие, което се направи, да ни махнат от партията с 3,999, което никога до сега не се е случило в политическия живот на нашата страна. Такъв резултат до сега не е нямало, но тъй като те искаха да ни натрият носовете, да кажат: вие просто няма да просъществувате и няма да сте в парламента и ще по това, което си каже мафията, но просто с това още повече ни засилват и на следващите избори, тъй като величие не е само партия, а е кауза. Така че, както ни е символа на партията от Феникса, от пепелта, съживяването на Феникса от пепелта, така ще се случи и с нас. Просто колкото и да им се иска, ние няма да изчезнем от политическия живот. Напротив, ще ставаме още по-силни. Аз съм привърженик на партията, бях и застъпник тук в посолството в Мадрид. Значи всичките са едни продажници. Дори тази, която от посолството 100 пъти ме пита: ти на коя партия си застъпник? Ама нали знаеш, че ние ще разберем. Викам: ама аз не се крия, но не съм длъжна да ви кажа. И после на края на изборния ден един ги привика: елате, колеги, тук да си вземете възнагражденията, нали, платените продажници. Защото ние, за разлика от величие, 100 000 гласа, които имахме, те не са продадени. Всеки глас е гласувал, защото иска да гласува за партията, а не защото да се продаде за 50, 100, 200 евро, 500 евро и 3 кебабчета. Така че в това отношение съм много горда от факта, че не съм се продала и че моя глас е глас, който е напълно, как да кажа, честен. Нашите 100 000 гласа. Така че да се готвят, че те първа ще ставаме и повече. Да, унижиха ни, изгавриха се с нас, с избирателите на величие, но, скъпи мафиоти и скъпи продажни сънародници, просто не сте познали. Те първа ще ставаме повече и повече и по-силни, и така че ще има следващо преброяване, живот и здраве, на следващите избори. Така че гответе се. Само един момент, че карам. Гответе се за бруталното размазване, което ви предстои, мизерници. И така, това е. Но за момента, само да пожелая на хората, нали, честит геноцид, приятен геноцид за момента. И не мога да повярвам как един Пеевски, който преди колко години цялата държава се дигна срещу него, сега той управлява мафията и едва ли не се явява като едва ли не той ще определя кое е правилно, кое не е правилно за държавата. Така че вместо всеки да излезе на протест, че тези избори са платени, нечестни, изобщо, нали, да има малко срам, не. На хората ни им пука, заспало овчо население и така овчедушието по-скоро на българите. Това направо ме вбесява мене. Както тук представителите на СИК-вите, хората са си дошли, взели са си едни пари, да се разходят тук до Мадрид, да видят какво е малко, насам-натам си пътуват, плаща им се всичко. Никакъв проблем. Продажна работа всичките. Само ние единствените застъпниците на величие бяхме неплатени, бяхме безплатни. Така че
смисъл безплатно, искам да кажа, че всеки отишъл там не е заради някакви пари, а просто защото искаме едно по-добро бъдеще на страната ни. И да се спре един път за винаги с мафиотското управление. И този български народ да осъзнае, че не всичко е пари в този живот. И тия 500 лева или 300 лева или колко ти дават, няма да ти оправи нито улицата пред вкъщи или в затънтеното село. Ще си седиш без водата, ще си седиш без аптеката, ще си седиш без някакви минимални услуги, които са задължителни. И така. Това исках да споделя, така че на всичките мога да им пожелая, че няма да успеете с нас, че от величие е кауза. Ние не сме там просто защото за някакви пари, а ние сме там защото това за нас е кауза. Нали, пак подчертавам. И слава Богу, всичките не сме продажници. Всичките сме там 100 000 гласа, които нито един лев не е дадено за нас. Напротив, ние подпомагаме партията, да, наричат ни всякакви сектанти, там не знам какви болни мозъци. Ами дай Боже, повече такива болни мозъци да има, на които да им пука какво става в тази държава и най-накрая да се събудите, заспали народи. И дай Боже, като Ивелин Михайлов да има всички такива общини да са такива като на Ветрино, и всеки нещо да направи както той е построил нещо. А не всеки само да разграбва, да унищожава и да си пълни джоба и да си купи някакъв апартамент си някъде къщи, я по Барселона, я по Дубай, я не знам си там къде. И да има повече пробудени хора, а не заспали овце. Това е, което исках да кажа. Така че тепърва ще се увеличава силата на величие на партията, не сме се отказали, напротив, да, малко се сломихме в началото, аз специално, но сега съм още по-надъхана, отколкото преди. Така че това е. Благодаря ви, хубав ден!